Се прехвърляме в Берлин, където ни очаква Капка Тодорова, кореспондентката на медиите Клуб Z. Добър вечер, Капка. 30 години казах на зрителите как лети прекъсна връзката. Отново ще се чуем с Капка Тодорова, но общо взето надявам се да чуе и тя това. Капка, говорихме, чуваме ли се? Да, чуваме се. Така казвах на зрителите, че времето лети много, много бързо. Кога станаха 30 години от падането на Берлинската стена? Какъв е изводът? Да. За тези 30 години? Успяха веднъж да излязат от Втората световна война, успяха да обединят Германия. 30 години по-късно, какъв е така, резултатът? 30 години по-късно, резултатът все още не е едно на едно. Източна Германия все още, да, си има своите тежести от социалистическия период. Западна Германия все още трябва да покрива финансови щети от тогава. Говорим за така една много богата държава с много за добре работеща индустрия, както всички знаем. И въпреки това цената беше чисто финансово много висока. Също така, като психологически ефект все още не е постигнат, може би следващото поколение вече няма да се дели на две, на източни и на западни германци, но това разделение и 30 години по-късно все още съществува. Така че да, какъв е изводът? Изводът е, че дори когато една държава има своят богат и демократичен двойник, който поема всички нейни задачи. Дори тогава е необходимо много дълго време, докато се тръгне без спънки по пътя на демокрацията и на благоденствието. Така че на този фон може би изглежда и логично, че останалите страни от източния блок така имат своите пречки и трудности в този дълъг период. Тоест, гледайки германците, да се успокояваме, че не стават нещата толкова бързо, въпреки че все пак в Германия, като изключим надигането на крайната десница, сякаш няма този откат, който се наблюдава при Орбан в Унгария, при Качински в Полша, при Борисов в България. Но всъщност, ясно ли от тук на... Кой беше големия проблем, който не реши обществото в Германия за тези 30 години, освен разделението източни и западни германци? Не бих казал, че има един голям проблем. Има много малки проблеми или не толкова малки. Разбира се, и дори в Германия има едно, може би, загубено поколение. Поколението, което беше в разцвета си при падането на стената, което трябваше, въпреки тази помощ, която получи от Западна Германия, да така анулира му се живота и трябваше да започне от начало. Това са личните трудности, които, нали, всеки човек в Източна Европа, който е бил над 20 през 89-90 година е трябвало да преживее, и съответно това белязва и отношението до ден днешен към този процес. Не всички са положително настроени, макар че тогава бяха в еуфория. После се оказа, че все пак цената е висока за всички. Не само за западните чисто финансово, но и за източно германците, които трябваше да положат все пак сами основите на живота си наново. Как се стигна до там, че се появиха политици като с отрицателна конотация, както се казва, споменават техните имена, като Шрьодер, който знаем как с Газпром предпочете да, макар и бивш канцлер, да отиде на пост там. Манфред Вебер, за когото сега в България толкова много се говори, този неуспял шпицен кандидат, който според Тома Белев е отдавал своя гараж за европейски средства като евродепутат. Тоест, това дискретно лохание на корупцията.
Сега при Шрёдър не би говорила точно за корупция, за по-скоро за така крайно неудачно решение, тъй като единственият бивш канцлер, който се ангажира така открито с страна, с която Германия няма чак толкова блестящи отношения, разбираемо защо. Все пак аз бих казал, че Шрёдър е един много успешен канцлер, един от успешните им канцлери и имаме Шрёдър преди и Шрёдър след това. Тоест, докато той беше канцлер и докато беше активен в политиката, не може да бъде обвинен в двойни стандарти или в пренебрегване на държавния интерес за сметка на личния. Това в никакъв случай. В крайна сметка при него Германия успя да се пребори с една много сериозна икономическа криза, поемайки Германия от Хелмут Кол, който, разбира се, има и своите големи заслуги. Това бе време на 90-те години, когато Германия бе смятана за наричана болния човек на Европа. Точно така в икономическа ситуация, в каквато днес е Франция, с много затлачени реформи, много натрупани дългове. И той, въпреки че е социал-демократ, направи така много строен план, много строг, много икономически затегнат колана, така че Германия днес, това успешното канцлерство на Меркел до голяма степен се дължи на основите, които той положи. Тя просто продължи неговата така програма. То това е успеха на повечето богати държави, е, че така управленията все пак продължават. Имат приемственост. И бяха създадени специални закони, така, които подпомогнаха да, икономиката. А за Вебер? Това, че Шрёдър... Сега, Манфред Вебер, то не е всъщност само Туман Белев. Това е едно разследване на всички германски медии, ARD, държавната телевизия, Шпигел, Штерн, които прегледаха какво правят това от преди няколко години, какво правят европейските техни депутати с режимите си. Това са доста големи суми, около 4000 евро, мисля. Се полагат за сътрудници, за офиси. Това е един много голям проблем на Европейския парламент. Между другото, този дъх на корупция не е немски, а европейски. Така имаше до този мандат на този Европарламент тотално безотчетност, бих казала. Можеха да плащат примерно на сътрудниците си колкото те поискат, дори минимални заплати, а сумата, която споменах, изобщо не е малка. И да, Манфред Вебер бе един от 8-те европейски депутати, изпратени от Германия, които бе разкрито, че всъщност офиса, който те трябва да наемат като свой офис, като е офис на евродепутат в изборния си регион, всъщност те ползват собствени имоти, гаража си. Да. Така че да, Манфред Вебер, какъв е случая с него? Там проблемът е по-скоро, да, точно Европарламента и липсата на безотчетност. Той е по-известен в България, отколкото в Германия. В Германия. Всъщност като политик. Да, той е вечният капка, кандидат. Завършваме, не и преди, да, не и преди да кажеш с една дума. Ясна ли е ерата след Меркел? След Меркел ерата не е ясна точно както, защото винаги след много силен политик, който за да е силен обикновено и парира конкуренцията около себе си, това е най-големият негатив на нейното управление, че така някакси не израснаха политици от нейния ранг, поне видимо, макар че тя направи един много умен ход, тя се оттегли от лидерството на Християн-демократическия съюз достатъчно рано, за да позволи в тези години, които две години, които има до изборите, те да решат там да даде път, така да се каже, да се изявят новите лидери. Имат заявки вече, така че ще видим да какво ще стане след Меркел, но не мисля, че е чак толкова драматично. Без нея ще бъде. Много благодаря. Това беше пряко от Берлин. Капка Тодорова, кореспондентката на медиите Клуб Z.